как се играем, не знам даже как се играем, не знам името им. А не, по-скоро, да. Какво? О, тук трябва да си направя. Добре, стига си пада да поправя героя. Аз петката не знам кой е мъжко, кой е женско. Ще бъде с това. Това... Имаме да... Ви сте тъпи. Не. Да. Виж сега на какво направя. Изчакайте само на цъкта. Тук иска да намеря някакъв клас. Това е Water. Атака е толкова... да, в момента е жена. Skills 3, Defense 4. Да видим на другите. Това е 5 звезди и това е... О, изглежда като идиотка. Нещо продължавам нататък. Това са две, това е... не. Но, после спрем. Ще се спра на скила, който не ми харесва. Често казвам, реших да е първи, защото той мисля, че е с най-много звезди на трите. Защото тук е 3 и тук са така. Ще кръстим, не знам, бос. И не може да напише име тъпото. Да, така. Сега да видим дали ще може да ни пусне в игра. Или каквото се прави тук. И така. Какво стане тук? Така. Мисля да правя поредица на тази игра, така че... да. Защото ми се струва интересно. Изчакай малко, бе. Това е като League of Legends. Поне малко, защото тук е размазано. Welcome to Storm. Добре. Тярката ми изглежда ужасно. И защо е кола? Да. Как се ходи изобщо? Не, какво става? Защо е толкова размазано? Па... стана тук. О, нормализира се. Окей. Сега да видим. Между другото имам още от екрана, но просто не съм го показал. Така, и защо само това ми свети? Check to talk. Няма, не искам да говоря с никой, бе. Ето, check to talk. Къде е? Абе... не искам да говоря, бе. Continue, ребе. Continue, махай се, ужас. Това е странната карта на него. Мисля, че иска да отидем тук. Така че ще ходим там. И да е по-бързо. Не отивай пред това, бе. Това е просто ужасен компютър. Why not hide some files to make it... само какво... Press Doors. Та игра е ужасно бърка. Добре, ще се върна след малко. Като разбера какво случайно да правя. Не разбрах точно. Check left on... добре. След видеото мисля, че ще спре толкова много да лаги.
Така че ще се опитам нещо да разбера. Check to close the terrain. Идиотска играта, ужас. Що ми е меч? Сте бутилата. П. Прес. План. То. Ето прес, аре. Ако можете изобщо да не видите изречението направо. Как може да тази игра е идиотска? Не разбирам. Парк, World, Rock, какво? Изтекта бутии. Даже не мога да хода. Нормализирам. Ако беше българска играта, ще да е още по-блицак. Ако сега се окаже, че е българска, това ще бъде тъпо. И тук има някаква карта. БГБ, има насам. Това е точно като League of Legends. Мисълно има, това е тъпо вече. Просто и герои е ужасно идиотски. Между другото бих играла League of Legends, ама на компютъра ми няма да го издържи. Абе, намерих го в някакъв free online games agama.com и тази игра се казва Seed of Quender. Не знам, изобщо не мога да прочета името. Какво остава да чета всичко друго. Какво е това идиотче тук? Не, си изгубих и 7 минути, за да обясня как ми лаги компютър. Ужас. Close. Окей, не искам повече да ви изгубя.